Икар е наценил сериозно силите си и физичните закони, което е довело до неизбежните последствия. Вероятно, той не е единственият и такива хора има и сред нас. Но ако искате да изпитате тръпката на Икар без да пострадате, при това по един много по-модерен и лесен начин, останете с нас през следващите минути. Ще се убедите, че летенето не е само за избрани и можете да го имате на една ръка разстояние, буквално в джоба си. Или за да бъда по-точен, на телефона си. Аз съм Никича и днес натисния в едно ще ви покажа няколко приложения, с които можете да си купите самолетни билети. Резервацията на място за полет през интернет не е нещо ново. Отдавна съществуват сайтове, през които да го направите. Повечето приложения, които са за търсене на самолетни билети, имат една голяма база от над 1000 превозвача, агенции и други сайтове, през които се намират самолетни билети. Те включват нискотарифни компании и официалните такива. Предлагат всякакви варианти за пътувания, всякакви опции, като човек не е задължително да избира точка А и точка Б на своето пътуване. Може да комбинира всякакви полети, може да си направи по-дълги прекачвания, през които може да разгледа дадената дестинация и вариантите са неограничени като цяло. Повечето приложения за търсене на самолетни билети предлагат освен самите полети, така и хотели и наемане на трансфер или кола под наем. Има приложения за резервация на самолетни билети, които обаче показват и препоръки за ресторанти, забележителности, дестинации, кои са най-подходящите хотели за даденото пътуване и много други, от които човек може да се възползва. Приложенията имат функционалности, които ще ви облекчат живота. Всички приложения, за които говорим, предлагат много услуги, като електронно захранение на борната карта, както разписанието на самия полет, дали той закъснява или не. Също така в настройките може да се включат нотификациите, които да помогнат на човека и потребителя да се ориентира кога му е полета, колко часа трябва да излети, дали има промени. Може да се настроят нотификации, когато, примерно, самолетните билети падат като цена или се повишават. Може да получаваш нотификации, когато полетът ти наближава и тем подобни, от които всеки един потребител може да се възползва и е удобно. А сега е ред да ви покажа как работят едни от най-популярните апликации за резервиране на самолетни билети. Започваме от приложението Skyscanner, при което тук имаме опции за резервиране на полети, хотели и превоз, рентакар. Така, ако натиснем тук, избираме така. Ако натиснем тук, избираме дестинацията, началната точка и крайната точка. При Skyscanner има една интересна особеност, в която, когато човек не е сигурен къде иска да отиде, това е опция от София като начална точка до навсякъде като крайна точка. От тук при набирането на тези координати излизат опции, които са подредени по цена, като показва най-ниската цена до по-високи такива. Когато човек не е ориентиран къде точно иска да отиде, може да разгледа опции. Примерно тук може да видим, че Италия започват цени от 32 лева. Тук може да видим дестинациите Милано, Неапол. Тук може да видим началната дестинация, крайната дестинация. Може да видим, че това е директен полет. Може да видим и фирмата превозвач. И да изберем тези полети. Да изберем колко човека искат да пътуват. Тук ни показва няколко компании превозвачи. Като избираме най-подходящата оферта, да речем първата, и отиваме директно, ни пренасочва в
в страницата, която е страницата на превозвача. Skyscanner е буквално скенер. То сканира всички възможни страници и полети и ви подава информация за възможностите, които имате. Самата регистрация и закупуване на билет се извършват на страницата на авиопревозвача, който сте избрали. Апликацията има гъвкави филтри за търсене, които сортират полетите по количество на трансфери, време на полета, авиокомпании, качество на обслужването, време на излитане и пристигане. Няма скрити комисионни и такси при заплащането. Друга популярна апликация, която търси вместо вас, е Momondo. Тя работи с агенции, авиокомпании и дори други приложения, от които намира най-добрите оферти. От тук отново избираме самолета. Може да се избере хотел, може да се избере и кола под наем. Набираме началната точка и крайната точка, набираме подходящите дати от 25 септември до 28 септември. Задаваме, че сме един пътуващ в икономическа класа. В момента търсим за полет за Париж, като сега извежда най-добрия вариант, което в момента включва, че в момента е директен полет и е най-изгоден този тук, който е първия. Набираме него и оттам ни пренасочва към други страници. В случая ни пренасочва в друго приложение, което е Kiwi. Според няколко независими проучвания, Momondo намира най-изгодните оферти в 95% от случаите. Приложението има интуитивен дизайн, предлага виртуални разходки из цял свят и ви дава възможност да създавате и сравнявате маршрути. Има статистика за полетите, която ще ви подскаже кога да резервирате билети, в кой ден да си планирате пътуването и кое летище е най-евтино. Друго приложение за намиране на евтини билети е Hopper. Той използва различни алгоритми и Big Data, чрез които разглежда огромна база данни от оферти в комбинация с исторически трендове. По този начин предвижда как ще се променят цените във времето и показва кога е най-добре да бъде купен билетът. Апликацията ви дава възможност да изберете полет, който ви интересува и да получите нотификация, когато цената стигне най-ниската си точка. От тук отново имаме опции за резервиране на самолетен билет, за резервиране на кола, хотел, както и апартаменти, къщи. Началната точка е София. Избираме си крайната точка, Гърция, например. От тук ни показва кои са опциите за полети, като всъщност тук ни ориентира кои са по-скъпите билети, кои са по-изгодните, с зелено са по-изгодните, с червено съответно са по-скъпите такива. Избираме си подходящи дати, примерно в зелено, ако сме ги харесали. И връщане на 8-ми. Сега в момента търси какви са вариантите за полет. Така, в момента може да си купиме самия билет. Като избираме този и избираме билет за връщане. Така, продължаваме напред. Това е refundable ticket, което всеки един потребител може да го натисне. Това гарантира, че ще си получиш парите обратно, ако не се състои самия полет. Оскъпява малко билета с 39 лева в случая. Може да се натисне, може и да не се закупува. Следващото е вариант за промяна на дати. Тоест тук, ако евентуално не можем на тези дати, които сме планирали пътуването си, може да ги преместим за по-нататъчни. Сега минахме в другата страница, където ни обяснява какво всъщност сме поръчали. Това е за това, че билета не е с връщане на пари, ако нещо случайно се случи. Това е, че получаваш customer support от самото приложение. От тук вече трябва да се направи регистрация в самото приложение, да се попълнят личните данни и оттам
пренасочва към заплащането на самия билет. Чешкото приложение Kiwi също е едно от предпочитаните за купуване на изгодни самолетни билети и е добро за пътниците с по-ограничен бюджет. Предлага комбиниране на различни авиокомпании, примерно нискотарифен с традиционен превозвач по един маршрут, за да предложи по-ниски цени. То печели популярност най-вече с това, че дава допълнителна гаранция на потребителите си. Kiwi, например, едно от приложенията, независимо дали превозвача успява да върне пари или не, те имат опцията като техен клиент-потребител да върнат ваучер или сумата под формата на кредит, от която човек може да се възползва за бъдещи техни пътувания. Препоръчително е да разгледате общите условия на всяко от приложенията, за да намерите най-подходящото за вас. Много от тях помагат на потребителя при възникване на проблем с полета, отмяна на такъв полет или други проблематични ситуации. При другите приложения обикновено се дава възможност да се направи застраховка, която включва медицинска застраховка, застраховка при отмяна на полет, при злополука и много други. Има неща, които се заплащат при самото пътуване, примерно застраховките се заплащат отделно, багажа се заплаща отделно, местото при някои авиолинии се заплаща също така отделно, но това е всичко много подробно и ясно обяснено. Такси при регистрация на приложението и при самото намиране на полети всъщност няма. Дори обикновено, когато се види крайната цена, тя включва летищните такси, като всъщност трябва да бъдат добавени само багаж и евентуална застраховка, ако потребителя прецени. В недалечното минало резервацията на самолетни билети, хотел, кола под наем и всичко свързано с едно пътуване отнемаше много време и налагаше използването на специализирани фирми, агенти, които да въртят телефоните и да договарят всичко вместо вас, за което се плащаха доста солени такси. Дигиталните технологии позволяват всичко това да се побере в джоба ви и да не струва нито стотинка. Сигурен съм, че ако разполагаше с тази възможност, Икар не би завършил полета си толкова трагично, а би предпочел да отскочи до екватора с един клик на телефона си. Буквално на един клик разстояние е и страницата на Натисни F1 във Facebook, където можете да изгледате епизодите, които сте пропуснали. Приятен полет и до скоро!